Дай на по-горното. Да, се отвие до лаверата. Трябва бутушите с кайманска шарка да ги вземи. Трябва да си бутуши с кайманска шарка. Ники, изпъни го да не ти стане накриво да прехвани като ония път. Или че няма влизаш. А? Ами да. Да напрашкат боговете сигурно за половина, да ти горе. Ей бе, по-надолу тогава. Сега да ти кажа една хитринката.